И тук възниква въпросът: грешка от умора на комисиите или целенасочена промяна на резултата. Но дори да е грешка на секционната комисия, следва проверка в районната. А нашата проверка показа, че между протоколите на избраните от нас секционни и районни комисии промяна няма. И тук казусът не е само величие, а цялостното отчитане на резултатите от изборите. И къде ли другаде ръката е трепнала и разместила реда. И коя ли още партия е загубила гласове? Вижте. 3,999. Звучи като незадоволителна оценка в училище. Цената на промоция в магазина или трус по Рихтер. Този трус удари една партия, но можеше и може да бъде всяка друга. След като са натрупали бюлетини по номера, е време купчината с гласове на величие да бъде преброена. Номер 4 общо са 9, но това са общо. Тук ще пишеш 102 броя и от тия 9 ще се извади 2 броя, стават 7 без преференции. В протокола и на СИК, и на РИК на тази секция в Пловдив, 9 гласа на величие плюс преференциите са записани за Социалистическа партия Български път, или иначе казано на горния ред в таблицата. И в Пловдив област броят първо хартиените бюлетини. 4. 4. Четвърти номер с преференция 101. 3. С 113 една. Няма, значи без. Значи без остават 3 и общ брой 6. Откриваме тези 6 гласа на величие, обаче този път вписани в графата на българи. Дори тук преференциите са пренесени. В Русе също броят усилено и спорно. Хартиеният вод е готов и отчетен. Четвърта са 6, с преференции има 108, 108, две преференции на 108. 2 на 108 и 4 без преференции. Да. Добавят и машинния вод. Четвърти номер. А ние се питаме къде са 8-те гласа на величие. Ами отново в графата на българи. И в София откриваме същото разминаване между видеоброене и резултат в протокола. Няколко секции и гласове в грешна графа, както в протокола на СИК, така и после в този на РИК. И резултатът 3,999 или 21 недостигащи гласа. И след като видяхме всичко това, следва и някакси логичния въпрос дали има някаква реакция от Централната избирателна комисия или ще предприеме ли някакви действия. Действително потърсихме такава реакция от Централната избирателна комисия. Те казаха, че първо трябва да се запознаят с конкретните казуси, затова ни поискаха и номерата на секциите. Очевидно и те ще гледат като нас видеонаблюдение. А иначе на заседанието си днес Централната избирателна комисия реши да изиска от информационно обслужване информация за видеонаблюдението при преброяването на бюлетините в секциите, както и детайлна информация за това колко са, къде са били камерите, къде не е имало връзка с интернет. Ще видим обаче какво ще покаже анализът и най-вече след колко време ще бъде готов този анализ, защото знаем, че той доста често се бави с месеци. А понякога